Здравейте! Каня ви да си спиеме кафето в една прекрасна и елегантна кухня от серия Gloss Max. Самата кухня е с размери 3 метра на 1,40 м. Изключително функционална е, тъй като има достатъчно обеми за съхранение и достатъчно работен плод отгоре. Решена е в цветове за долен ред антрацит, а горния ред е слонова кост. В кухнята фурната е разположена в шкаф-колона. След нея в съседните шкафове е позиционирана двойка котлони, над нея абсорбатор, съответно мивката и миялна на 60 см. Кухнята приключва с шкаф с 3 чекмеджета, който ни е необходим за прибори, салфетки, покривки и всички останали дребни неща в домакинството. Ако имате нужда от обзавеждане на вашата кухня и това, което ви предлагам, ви харесва, може да се свържете за безплатен идеен проект с мен на телефон 0885 167 389 и в рамките на 10 дена да получите вашата кухня, тъй като самите шкафове се поддържат налични на склад. Благодаря ви и прекрасен ден!